Когато и да не ми търса да купи. Турчета. Той е титър, той знае какво ще стане. Уважаеми господин Николов, кмет на община Бургас, уважаеми господин Чолаков, областен управител на Бургаска област, уважаеми господин Луков, председател на Общински съвет Бургас, уважаеми господа народни представители, госпожи и господа народни представители, уважаеми кметове на общини, уважаеми гости, колеги, и тази година Свети Никола е благосклонен към нас, освен късното есенно слънце, той ни изпрати небивало изобилен от чернокопи паламут, но не само, отново отлични прояви белязаха дейността на бургаските художници. Както всяка четна година, и тази премина по знака на националната ни изложба "Приятели на морето" с партньорството на община Бургас и градска галерия Петко Златгорски. При голям отклик от цялата страна бяха получени близо 450 творби от близо 270 автори. Селекцията извърши 9-членно авторитетно жури с председател Ивайло Мирчев. Ето номинациите за бургаските автори за наградите на община Бургас. Живопис Йордан Ангелов, Живко Иванов, Мария Алексиева, графика Тимо Колибаров, скулптура Никола Станчев, Огнян Петков, Симеон Шивачев. За съжаление, награди на община Бургас не отидоха при бургаски автори, но именно така ние защитихме реномето си на отворен град с обективен критерий в присъжданията. Наградата на галерия Петко Златгорски отиде при Мария Алексиева. Мария получи и наградата на журито в Международно биенале на рисунката в Република Македония. Анелия Райкова. Първо място в конкурса 42 абстрактна галерия Акобе, град София. Призът Руси Стоянов за млад художник на 2016 година получи Калоян Колибаров. На 8 биенале на малките форми, Плевен 2016, наградата на СБК отиде за Колибаров, но този път Димо. Жени Адамова беше включена в резиденция Сите Интернационал де Артс Париж. Надя Пелска получи отличие в студентски видеоарт фестивал 2016 година в раздел късометражни филми с произведението си "Интеграция" в Шуменския университет епископ Константин Преславски. Андрей Янев, първото издание на Международното триенале на акварела във Варна, наградата на фирма Шминке, както и награда за нашия член Цветан Казанджиев. Първа награда на галерия Бургас на основателската изложба за 2016 година на името на фирма Ремонт Строй за Райна Рачева. Втора награда Ада Михайлова и трета награда за Анета Краева. Най-знаковият художник на Бургас, световният Стоян Цанев, през тази година навърши 70 години. По този повод управителният съвет на Дружеството на художниците по инициатива на колегата Стойко Сакалиев единодушно реши да създаде нов приз, почетен приз на дружеството, и считаме, че е най-подходящо той да бъде връчен за особени заслуги на 24 май 2017 година. И това е идеалният повод, за да направим това за първи път. Честит юбилей на майстрото! Ето и останалите юбиляри на Дружеството на художниците, които с изложба направиха юбилея си. Руси Куртлаков 70 години. Проявата, освен от огромен интерес от почитатели и колекционери, даде повод и за предложението ни до Общински съвет Бургас колегата да бъде обявен за почетен гражданин на града и заради десетилетната му благотворителна и обществена дейност. Днес, само преди час, буквално, Общински съвет Бургас на тържествената си сесия стори това. Честито! Стойко Сакалиев, 60 години, с голяма изложба. Една запазена марка не само за Бургас, но също и за страната. Останалите юбиляри с изложби през годината са Венелин Георгиев, 70 години, както и дамите Вяра Стефанова и Стефка Стоянова. Община Бургас за поредна година беше най-големият ни спомоществовател и в трудни моменти, и в празник. Благодарим! Ние знаем, идва момента, в който имаме нужда от сътрудничество. Сега е моментът да заявим. Нямаше да се справим с един от най-сериозните ни проблеми – тежките наводнения в Графична Браза през 2014 и 2015 година. За успешния ремонт, освен на господин Николов, бих искал да благодаря също и на госпожа Тина Писарова,
с нейната неотменима помощ. Много ли помогна и фирма Милушев и Сие, дано да има представител, тъй като значителна част от работата й беше дарение за нас. Благодарим. Веднага след това са съвместните усилия на доцент, или може би вече професор Димо Колибаров, Община Бургас и Дружество на художници в графична база беше реализиран студентски пленер 2016 година, начало на една, надяваме се, бъдеща добра традиция. Инициирахме, придвижихме, извървяхме целият път по процедурата за създаване и поставяне на паметна плоча на големия Ненко Токмакчиев. Включихме се с наши творби в благотворителната инициатива Надежда за надежда. Днес заставаме пред вас в края на една плодоносна и успешна за нас година. Честит празник, Бургас! Предоставям думата на господин Димитър Николов, кмет на община Бургас, за приветствие. Скъпи приятели, чухте колко наситена е била тази година за групата на бургаските художници. Аз като кмет на този прекрасен град искам официално да им благодаря за партньорството, за авторитета. Перла в короната на бургаската духовност и култура сте вие. Благодаря, че ви има, благодаря, че запазихте духа и творчеството и направихте така, че Бургас през тази година да бъде още по-известен и още по-познат. Всички номинирани тази година са изключително стойностни хора. Преди малко говорих с дядо Яники, между другото. От тук, от изложбата, ви моля да дойдете на рибния курбан. 1 час е опята солта, който се нахрани с този курбан. Една година дядо Яники дава гаранция за здраве. Затова, понеже сте ми необходими здрави и живи, и аз като кмет се грижа за вашето здраве, затова ви моля. Присъединете се към Никулденския курбан. Благодаря на всички. Пожелавам ви в Албанс честити коледни и новогодишни празници. Обичаме всички. Честит празник, бургазлии, от мен. Проявих любопитство къде има най-много художници на глава от населението в България. Не знам скромното ми проучване дали е много вярно, но Бургаска област се нарежда на едно от първите места. Не знам дали има връзка и с броя на пълнолунните тази година в морето, но така виждам един хубав баланс между количество творци и благодат от природата. На следващото място, това количество творци води до много качество на всичко това, което излиза като продукт. Искам да ви пожелая да бъдете все така с огромно творческо въображение, с силен дух, да увличате и малките бургазлийчета по вашите пътеки и да им давате добри насоки. Бъдете здрави, весели предстоящи коледни и новогодишни празници и не се давайте пред нищо и за никого, бургазлии сме най-добрите. Благодаря, господин областен управител. Художник на годината 2016 година. Номинирани бяха 3 изтъкнати и познати на всички ви творци. Това са Красимир Зинин, Георги Динев, Андрей Янев. По традиция ние не съобщаваме разпределение на гласовете, за да работи журито спокойно и обективно. Леко ще повдигнем завесата тази година, за да съобщим, че в тайното гласуване беше постигната рядко срещана консолидация около един колега, който реализира през тази година 5 самостоятелни изложби, както в Бургас, така и в страната. Предоставям думата на господин Димитър Николов за обявяване и връчване на приза художник на годината, осигурен партньорство с община Бургас. Дами и господа, художник на 2016 година е Георги Динев. Да. Уважаеми господин Николов, уважаеми господин областен управител, за мен е голяма чест. Въпреки че, както се казва, се разбра още вчера, аз не очаквах колко ще се развълнувам и в момента изправен пред всички вас, защото една такава награда, както се казва и преди мои колеги, винаги ангажира и задължава. И аз няма да давам обещания пред вас, пожелавам си на моето семейство
всички мои приятели, всички, които носят името на Свети Никола, Николай и Николай, да са живи и здрави и взаимно да си помагаме и да повдигаме наистина нашия град все по-нагоре. Да ни е чест. Благодаря ви на всички. Удоволствие думата на господин Красимир Димитров, управител на Радио 1 за процедурата Бург на годината. Заповядай, Краси. Честит празник, приятели! Честит празник на имениците, на Георги Динев наградата. С удоволствие за поредна година ще обявя кой е Бург на годината и новата категория, тя вече не е нова, завърнали се младежи. Искам да благодаря преди това на тези, без които нямаше да може по този начин да бъде направена инициативата на Радио 1, Радио Микс и Радио Фолк, Община Бургас, Очна болница Бургас, ПФК Нефтохимик, Пристанище Бургас и спонсорите на завърнали се младежи, архитектурно бюро Буролямове. Първо, завърнали се младежи. Наградата се връчва на тези, които са учили, работили или прославили Бургас извън границите на родния град и след това работят за неговия просперитет. Тази година номинирани бяха Кристияна Лазарова, завърнала се от Швеция, за да ръководи Академия за личностно развитие на деца в Бургас. Емил Праматаров, който се завърна от Виена, за да създаде IT Академия в Бургас. За втора последователна година, след като спечелиха миналата година, но напълно основателно отбора по математика на БМГ за поредните големи успехи от международни състезания и олимпиади, те просто не спират, може би всяка година ще са номинирани. Има ли представител на БМГ? Директора е тук. И Георги Бошев за шампионската титла от Microsoft Office World Championship 2016, който и печели статуетката на завърнали се младежи Бург на годината 2016. Архитект Емил Боролянов ще я връчи. И сега основната категория Бург на годината 2016. Номинирани бяха Тони Димитрова за това, че се превърна в емблема на Бургас не само със своето творчество, но и с благотворителната си дейност. Браво! Недялко Йорданов за активната му гражданска позиция и цялостен принос към изкуството и културата на Бургас. За съжаление, той е болен, надявам се вече да се е оправил. Михаил Динев за изключителни заслуги към Бургас за шампионската титла по кикбокс тази година. Създател на танцова школа Джун за поредното изключително представяне на World Dance Masters 2016 за мистическото вдъхновение, с което превръща Бургас в един танцуващ град. В момента тя работи в Африка, така че за съжаление няма да може да се вземе наградата Бург на годината. Майка ѝ ще я вземе от нейно име. Господин Димитър Съпков ще връча статуетката. Благодаря на всички, които са гласували. Ами колеги, дайте на крачка. Малко насам. И аз ще дам една равна. Хубав ден с
хубави поводи, които са събрали всички нас. Още в това многообразие от бургазли и от щастливи хора, един, надявам се, миниатюрен пропуск на организаторите. Госпожа Зорница Русинова, министър на труда и социалните грижи, която е бургазлийка, ако не ме лъжи паметта, е свързана с английската гимназия. Мисля, че сме доста хората в залата, които са свързани с английската гимназия, да не ги изреждам, да не отнемаме прекомерно много време на публиката. Добре дошли в родния град. Много сме щастливи да бъдете сред нас и мисля, че е идеалният момент да поканим всички на чаша вино. Заповядайте.